Снощи в София беше показно разстрелян Мартин Божанов. Убийството е станало по време на смяна на охраните в комплекс в столичният квартал Карпузица. Предполага се, че дейността на нотариуса е причината за убийството. Той е бил заподозрян за различни измами с подробностите за убийството и още кой е Мартин Божанов. Ще научим сега от репортера ни Теодор Лазаров, който включваме на живо. Здравей, Тео! Добро утро. Както още снощи беше официално потвърдено убитията именно Мартин Божанов, нотариус. Сигналът за престъплението е подаден малко преди 20 часа. То е извършено в частен комплекс, който виждате зад мен в квартал Карпузица. По-конкретно това място се намира на разклона към квартал Горна Баня от околовръстното шосе. На място още снощи пристигнаха висши полицаи от системата на Министерството на вътрешните работи, както и представители на ръководството на Софийска градска прокуратура. Те дадоха тогава и първата информация по случая. Божанов е убит с изстрели в тялото и лицето, а в Софийска градска прокуратура през годините има подадени сигнали срещу убития Божанов за заплахи спрямо магистрати. Работи се и по дела срещу Божанов за имотни измами. В издирването на извършителя на убийството на Мартин Божанов нотариуса е впрегнат целият ресурс на столичната дирекция на вътрешните работи. Това обяви снощи главният секретар на МВР, комисар Живко Коцев. По изходите на столицата бяха разположени и патрули на полицията. По информация на България On Air, Божанов често е пребивавал и дори е живял в този частен комплекс, като се е придвижвал и с луксозни автомобили. Какво знаем, Тео, за Мартина Божанов и да ни опишеш каква е ситуацията сега пред комплекса? Има ли полиция още там на място? Понеже знаем, че през цялата нощ те са работили на терен. Сега има ли някакви затруднения около този жилищен комплекс? Действително, с нощи на място имаше много разследващи, много полиция и разследващи полицаи. Към този момент, както се вижда, полицаи на място няма. Иначе, колкото до Мартин Божанов, информацията за него не е толкова много, колкото в други такива подобни случаи. В интервю за Антикорупционния фонд той сам представя себе си като управител на няколко консултантски дружества. Иначе неофициално за Мартин Божанов нотариуса се твърди, че е замесен в редица имотни измами. Спекулира се, че е участвал в заграбването на над 200 апартамента само в столицата. Твърди се също така, че Мартин Божанов нотариуса има сериозно влияние в съдебната система. Иначе от началото на годината това е третото убийство, а в столицата е изминал едва един месец. Благодарим много на нашия репортер Теодор Лазаров за това включване. Очакваме още подробности и от разследващите органи, когато всъщност бъде да има повече яснота около това убийство. Да, името на Мартин Божанов само ще допълня, че се свързваше и с едно от интересните дела през годините. Кършевски, знаете, там пък в този случай бяха откраднати папки по време на обедната почивка от Върховния касационен съд. Много са интересни общо взето детайлите около това показно убийство в столицата, както и те оказа. Ставаме свидетели на трето убийство само в рамките на един месец. По всичко личи, че това убийство ще бъде в фокуса на новините през целия ден. Очакваме и от МВР днес ще има, може би, коментари от вътрешният министър Калин Стоянов, но всичко това ще проследим в емисиите новини на България ОНР. Точно така, въпросителните са много. Ние продължаваме да следим всичко по развитието на този случай.